Знаете ли, че 30% от всички възрастни хора в Германия страдат от неалкохолно обазняване на черния дроб? В световен мащаб става дума за над 1 милиард души. Това е много жалко, защото този най-голям вътрешен орган, който тежи между килограм и половина и 2 килограма, е изключително важен фактор в метаболизма. Черният дроб е диригентът на метаболизма, който съхранява, сортира и преобразува хранителните вещества, които идват от червата. Черният дроб изпълнява още много задачи, като например произвежда фактори на кръвосъсирването, храносмилателни сокове, синтезира белтъци. Същевременно черният дроб отговаря за почистването на организма и детоксикацията. Черният дроб превръща токсичните вещества в нетоксични. При тези процеси възникват огромно количество свободни радикали и потенциално оксидативен стрес, който може да увреди черния дроб. Това означава, че той се нуждае от много хранителни вещества, той се нуждае от много енергия. Най-голямото предимство на черния дроб е неговата способност да се регенерира. Увреден черен дроб може да се саморегенерира напълно в рамките на няколко седмици или месеци, ако създадем благоприятни условия за това. Разбира се, можем да подкрепим черния си дроб значително чрез начина си на живот. Тук основно става дума за храненето. Ще започнем с това, което трябва да намалим, а именно консумацията на съдържащи захар напитки. Високата консумация на фруктоза вероятно е до голяма степен причина за неалкохолното омазняване на черния дроб. Сладки напитки, лимонади, дори плодови сокове съдържат големи количества фруктоза, които са вредни за черния дроб. От друга страна, натуралните плодове, особено тези, които съдържат много антиоксиданти, сидните плодове, боровинки, тъмно грозде, касис, са много добра подкрепа за черния дроб, който, както казах, е подложен на много голям оксидативен стрес при процеса на детоксикация. Фибрите също са полезни, защото те се свързват с токсините в червата и така облегчават черния дроб. И не на последно място, трябва да се пие много вода. Водата не само почиства черния дроб и стимулира отделителната функция, но и метаболизма на клетките, за което ще говоря в следващото видео.